Монстър, ти ще говориш и днеска? Не, бата, че съм пред умиране. Аз гадам, пак е препил. Нашите ме събудиха, иначе нямаше да дойда. Аз викам колко е часа, викам 6:20. Аз викам, ай, де, тя са почитали. Мятай. Аз се скъсах да ти звъна. Не ти... съм чул нито един път, брат. Само ми се обади. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Счупен телефон. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. А, добре. Бе, пичко, измисля толкова нормално нещо, как да не съм такава нормалщина? Значи, монстър е получил моето. От това как трябва да го направя, бе? Аз това ще го направя без проблем. Даже мисля, че ще го направя много добре. Добре, сега ще го измислим. Така. Така. Опаля. Ай, не, баш така да е, ама... Малко го счупих, ми се струва. Нищо, никой няма да забележи. Ало, това ще се забележи обаче. Вие с ладури такива ме притеснявате. Така трябва. Не много чудно сега, кой ще отговорите така на моите. Още не съм нарисувал думата ох мале. Ох мале. Не мога. Това моето на какво прилича? Направи го, злодей! Мамко, как може нещо толкова лесно да го, да го рисувам толкова грозно? Да го рисуваш? Е, сега свършва времето. Лошо? Сам готов. Мисля, че ми се получи. Може да се получи, макар и да е грозно. Еми, не мога. Това беше пълно пръстия. Оле, сега какво ще ми се падне? Не, сега ще познаваш. Извинявай, усрах ти думата, приятел. А, вярно. Ще е бруталите. Е, добре, това се вижда. Так, трябва да го пиша това цялото нещо. Аз познах. А... Някой си играл с квадратчето. По-скоро ще напиша това. Окей. Придържам се към лесни обяснения, защото тук някой е направил зид направо. А. Така. Опа. Това аз не знам къде да го нарисувам. Надявам се да не е толкова зле. И моето. Не, да, аз просто направих. Е, на мене ми се паднаха две думи, които ги направих без проблем. Даже тук ще направя подробност, която не е нужно да правя. Че да са прошу. Ей, така? Ей, топа няма да мога да напиша. Демит. Я гей, тако направих, а? А? Тарикат Балха, готов съм. Е. Тарикат Бал. Това ще е много забавно после. Има, още едно рисуване има. Така. А? Кво е това, бе? Аз трябва да напиша цяло изречение. Фокс, ти ли си го направил това нещо, бе? То е скелет. Не съм правил скелет. Кой го е направил това? Какви бе, брат? Скелет, кога се правил? Кой е направил това, бу? Кой е това? Кой е това? Кой е направил това, бу, брат? На мене ми дарохте нещо елементарно. Това е нещо розово, но го правя розово. Какво нещо розово? Че измисля... Цялото бе. Без... С... Така... Мисля, че имаш някакъв начин обаче. Оп. Пам. Пам, пам. Боц. Боц. Боц в сърцето. Ей! Азболик! Да напомни ли зарад лейбъл? Стига е, стига е. Стига губист. Да напомня ли вика? Окей, аз съм готов. И аз съм готов. И аз съм почти готов. Да видим какво сте направили. Школ готин октопод направих. Аз направих много готин октопод. С едно работещо пипало.
Така е. О, купа! И аз седя и викам, ой, каква е тази дума на фокса? Добре, браво на фокса. Река това никъде не го видях. Да, добре, браво. Браво се нахуй на цел ракета. Виж аз какво написах, лек. Парк. И сега това е спарало. Скуче. Его, пръчката на фокса. Знаех си, че е той. Куча на разходка. Куча на разходка. Добре, окей. Мале, мале. Много тя трябва обаче. Каспър. Това е стигнало до край. А, аз написах дух просто. Да. Какво? Не, не, не. Това прича на Пакман. Бухал дух. Бухал дух. Моля. Гледай сега, виж на мен. Аз се беше бухал и дух, ман. Аз с това как бу. Не знам как е стигнал до това. What the fuck? Ей, представял си. Аз винаги се представям добре. Купата на Алса. Еми, мислех си, че е това, обаче... Фокс е набрал Дюнер, брат. Купа, ето, ето. Ех, е. Моето беше много грозно. Я да видиме. Купа на грозно. Ех. Малко е кривнала. Сета, нали за първо място? Това се подава. Е, това тук са вече беше... Подигравка. Аз се чуя. Аз ти казах, зит. Аз се чуя, по-стават така, брат. Ярус, човек, как се очакваш да нарисувам това? Еми, виж, той е написал Rage. А, той е на... Tyson Fury, брат. Караница с хора. Даже пистолети! Еба ти караницата! Стал караница не искам. Спонжбоб. Това дали е стигнало до края. Ти го нарисува това на първото, нали? Да. А не? А, някой друг е нарисувал доброто. Ти какво е на моето, бе? Твоето не струва, сега ще видиш, има едно много добро. Не, не съм. А, монстра. Симпо! Ама не му е нарисувал крака. Еми! Нямаше, когато времето ми свършва веднага. То аз направих цялото, затова моето не е толкова. What? Той е малко Спонжбоб след като е бил използван в туалетната. Не се струва. Малко напоене. Нищо му няма, перфектен е. Готов ли си, бе, Коцио? Да, бе. О, сетих за дума. Ай, готово. Да, той моето е лесно. Защо? Защо се сетил за това? Не знам. Ева на човек, който го е направил това. Аз знам, че... Това тука... Най-вероятно не съм го направил, нали, по възможно най-красивия начин. Ама ще трябва да го познаете. Ох, съжалявам, ама устата я фъкъпнах много тежко. Така. О, не. Тук някъде съм пропуснал. Това го много мразя като стане. О, не. Тук някъде съм пропуснал. Не, бе. Гадната игра. Така. Лице. Коса. Ще има много смях сега. Предполагам... Ай, ти си някакъв перфекционист, аз не мога да рисувам такава. Еми аз го направих малко... Няма да казвам. Се, твоята дума се разбира какво е, ма... Добре. Мале, как скаха ти, бе? Ау! Аз все едно не знам какво е човек. Ебо, на човек който го е направил това? Зелено ли е? Мостър, как се наричаше? Това изглежда като пояс. Как се наричаше? Ти попадам, ай, на моето. Фокс, моето е зелено. А, и моето? А, моето. Чакай.
Чакай малко. Ми надявам се, че това, ако не е. Аз май се сещам за какво говорите. Добре. Тая картинка върви супер за сега. Опа. Тамън го казах и вече факъпнах. А, не знам как да го нарисувам. Ми... тук ще направим и така. Опаля. Цак. Кому? Так. Как рисувате толкова добре с мишка? Не. Никак. Е, няма време ли? Е, не. Да. Еми... дори не знам какво трябва означава това мъжото. И аз не знам така едната дума. Мисля, че сте объркали, надявам се, че... Еми, аз съм готов. Не го направих кой знае какво да е, ама... Не, не можа да го отсути. Боже господи, какво е това, бе? Какво е това чудовище? Това е моето... Ле-ле... Какво е това кабяло чудо? Аааа, вие тролите! Не мога. Пробежал си. Еми, аз след това ще направя, не знам какво е. Аз също нямам и тя това какво е. Бо и сега забравя колко е смешна тази игра, човек. Така... то ще направя доста готин. Ето му е усмивката. Ето му е може и на косака да е. Е, малко го разчекнах. Оф, защо оцветяването в тази игра е толкова счупено? Еми... даже и Сенки ще го направя. Браво, монстъре. Обабъркнах му в носа, че... еми... айде, това е от мене. А, чакай малко, има още малко време да добавя нещо. Е, това е много яко, човек. Не знам кой го пропава, че дойде, бе. А, значи ти гледах на моето чудовище. Не, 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 аз съм на... а, не, някакъв, някакъв. Така, да видим какви таланти сте. Бълка, да. Нека видим. А, Басе, виж колко диолите е това. Виж колко е як. Басе, аз нямам идея. Добре. Аз нямам никакво представ, какво е Grim Reaper. Смъртта перст! Брат, забрай как беше на... а, Scream! Scream е това. Не, той беше Reaper, ама забрай... ясно, писък в писък. Да не, то Scream. Писък! Ясно, рисувах писък. А, това е добро! Добре, добре, виж! Так ще ли е добро. Придържате се! Придържате се! Имам маска! И до там. Знал си го, добре, че приключихме, че... нека им също. Аз забравя как се нарича червената шапчица, написах чебурашка. Сус, е да. Абе, брат, сериозно ли е, човек? И се стигна до... е, човек, гарман! Апанар, правописна грешка. Ей, неграмотник. Неграмотник такъв. Гарван. Поне се придържаме към гарман. Да, поне едното е оцелено. Това е скрилото от дюдърче. Много без крилата. Гъл без крила. Аз не съм виждал, само да кажа. Аз видях! Ала съм. А, това е добро. Ало, това моето са какво ще е познаването. Ти ли го прави? Подел ли те това? Стана на вирус. Човек с големи зъби. Не знам кой го е сил... е това нещо. Гей са. Забавно.
Бокс на този човек е най-добрия лекар, не мога му помогне. Крокодил, добре, това май е стигнал до края. Не, не, това беше красиво. А, не. Аааа! Това ще дойдеш от лохта сте. Да. Добре, окей, монстра. Не знам, на мен... Да, е тоя крокодил беше. Ей, това е добро. Много готин беше. Единия крак малко е бъгнал, ама... Това е кът на Лакоста. Верно. Еее, лимузина крокодил. Бак ти сандвича. Това, не, това е като ние... Добре, стигнем до крайната точка. Като ние канута, нали? Какво сте направили с колата ми? Добре, нарисал тази кола, човек. Виж му джантите. Добре, добре, окей. Джантите! Джантите направо, не питай. Гледай, гледай. И това, е това, кое Q7, аз съм трамвай. Не пиши Q7 заре. Милата ми кола! И то, че аз последен трябваше да познаем какво е! Еми, на след ти имаш така, кола ти мога да се рисуваш най-добре. Жаба, мале, познал съм го това. Викам, кое това нещо е, човек? Та има тумор на крака, брат! Окто жаба. Голяма жаба. Бая голяма жаба. На следваш много това. А то как ги прави толкова перфектно формите, бе? Нали? Ай ги малки. Използва чит, аз съм сигурен. Червената шапка са оживи. Това нещо изобщо не съм го видял. О, аз го правих първото. Вой! Аз това го обърках, бе, това го обърках. Чуй се, какво е на песто е Морашка. Е Морашка. Мале, аз не се чул какво е това. Как че Морашка, бе? Абе, брат, не ми дойде Червата шапка. Аз съм правих Чубака. Аз съм правих Чубака. Колко добре е направено, как е Морашка, Чубака. Мичка от Стар Варс. Стигнахме до Чубака поне. Червата шапчица. Не знам колко време запознаваме, 30 секунди ли лаче. И така, доста се позабавлявахме, особено вторият рунд беше брутален. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!